Представете си следната ситуация. Още с раждането си попадате в един изпълнен с насилие свят, а за сметка на това съдбата ви поднася още обрати. Но вместо да се предадете, влизате в Харвард. Това е историята на Лиз Мъри. Родена през 1980 година в Ню Йорк, родители зависими от наркотици. У дома почти няма храна. Докато другите деца ходят на училище, тя се бори да оцелее. На 15 години губи майка си и остава без дом. Но вместо да се откаже, Лиз взема съдбата в свои ръце. Решава, че образованието е единствения й шанс. Записва се в гимназия, завършва за 2 години. Къде живее? По пейки. У приятели, но не спира да учи. И знаете ли какво? Това и се отплаща. Печели стипендия от Ню Йорк Таймс и влиза в Харвард. Осъществява мечтата си. Променя живота си. Днес Лиз Мъри е мотивационен лектор. Историята й – доказателство, че миналото не определя бъдещето ти. Всяко препятствие може да бъде трамплин към успех. Историята й показва, че не съществуват непреодолими пречки, ако имаш вяра в себе си и упоритост да продължиш напред.